Здравейте, казвам се Дионисис и се занимавам с културизъм и се пускам по състезания от 2 години. Днес ще ви покажа една моя тренировка за гърди и бицепс 4 седмици преди сцена. Първо упражнение почвам с Смит за горни гърди, след това преминавам към средна част, после пак правя едно за горни гърди, после правя кросовър или флайсове за долни и преминавам на бицепс. Става 4 седмици до първото ми състезание, което се ще намира в Созопол, Muscle Cup в Созопол на 12-13 септември. Като за безядене е тегаво. Друго си е в основен период. В момента въглехидратът ми е много нисък. На въглехидратна ротация съм. От първи до пети ден върта въглехидратите. Пети ден са ми най-ниски. Шести ден ми е почивен. Тогава зареждам с доста голям количество въглехидрат. И след това пак наново. Вече умората почва да чука на вратата. В калориен и въглехидратен дефицит става все по-тегаво. Направихме 2 упражнения. Минаваме към третото. Умората е голяма. Сутрин на гладно правя всеки ден по 45 минути кардио. След това след обяд съм в залата. Тук ще направим едни горни гърди, викам аз. В момента пия по 6 литра вода на ден, 6 грама сол. Подправките съм ги изключил от всякъде, само сол, червен пипер. А с напредването на състезанието почва да се изключват и други работи. Да е максимално чисто, да е максимално изпразнен и сух корема и да няма излишни подувания. Пролетта направих 4 състезания. Тук в България няколко в чужбина. От основен период 112 кг бях станал, свалих на 95 и в момента съм 97 кг. Най-го мразя това с разтоварването на тежести. Почваме последно упражнение за долни гърди. Флайс.
Относно тренировките, тренирам 5 на 1. Първи ден правя гърди и бицепс, вкарвам и корем. Втори ден са ми предни бедра и прасец. Трети ден правя рамо, трицепс и трапец. Четвърти ден задно бедро, прасец. И пети ден ми е гръб, задно рамо и корем отново. Шести ден почивам и зареждам с огромно количество въглехидрат, което е 1 кг суров ориз. В сварено състояние става около 3,5 кг. Чакам с нетърпение шестия ден, в който зареждам. Още една серия и после бицепс. Така по-добре. Почваме първо упражнение за бицепс. Тренирам от над 10 години. Първо започнах с бокс, обаче се запарих след време с фитнеса. Иначе с културизъм се занимавам от едва 2 години. Тази година ми е втора, когато се пускам по състезания. Допреди това съм си тренирал за кеф за мене си. Не съм си дал много зор. Преминаваме към второ упражнение бицепс. Чуково сгъване с дъмбели. За да се занимаваш с културизъм, си трябва голямо постоянство, дисциплина, отдаденост на 100%. Трябва горе-долу всичко да ти е посветено на това. Като цяло е доста неблагодарен спорт, така да се нарече, защото ако спреш за малко, всичко отива на вятъра. Трябва целогодишно да си във форма. Имаш основни периоди да правиш, после предсъстезателни, да изчистиш. Всичко това е много голямо напрежение за тялото и организма и трябва доста постоянство и дисциплина. Минаваме към трето упражнение за бицепс. Това е много хубава машина, изолирано с една ръка. Ходиме корема да правиме.
И така, приятели, приключихме нашата тренировка за гърди и бицепс. Малко корем, малко позинг. Сега след тренировка приемам 10 грама глутамин, 10 грама креатин, една доза 30 грама протеин, което това ще бъде спрямо след четвъртата седмица. Спирам всякакъв протеин на прах, за да може да няма подуване на корема, излишни задръжки на вода. Преди тренировка пих бустер. Така, днес приключихме нашата тренировка. В следващия клип очаквайте кадри от състезанието Muscle Cup Созопол, което ще се предаде в септември. Абонирайте се за канала, защото ни очакват още интересни клипове.